Знаете ли, че историята на Израел, с неговите победи и неуспехи, има всичко общо с вашето пътуване на Яра? Чрез пътуването на избраните хора можем да научим мощни уроци за това как Бог работи в живота ни, дори когато нещата изглеждат безсмислени. Ако се чувствате изгубени или далеч от Бог, историята на избраните може да е точно това, което трябва да чуете точно сега. В цялото това съдържание ще изследваме истинската роля на Израел в духовната история на човечеството, как Божиите обещания са били изпълнени и продължават да се изпълняват днес. Но преди да продължим, ако искате да разберете как тези мистерии могат да преобразят живота ви, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да включите известията. Нека заедно изследваме тези духовни тайни и да открием как можем да приложим тези учения в ежедневието си. Когато Бог сключи завет с Авраам, той не просто избра един човек, но започна пътуване, което щеше да определи бъдещето на цяла нация. Авраам, прост пастир, беше призован да остави всичко, което знаеше, и да последва Божия глас. В Битие 12 Бог обещава на Авраам, че той ще бъде баща на велика нация. Това обещание не беше ограничено до неговите потомци, но включваше божествен ангажимент към всички избрани хора. От този момент нататък Авраам ще стане патриарх и ще започне да се пише историята на Израел. Заветът с Авраам постави основата на историята на Израел, свързвайки ги директно с Божията воля. Бог обеща на Авраам, че неговите потомци ще бъдат като звездите на небето, огромен народ, избран да изпълни уникална духовна мисия. Това обещание не беше просто материална благословия, а гаранция, че Израел ще бъде отделен народ, предопределен да следва Божиите закони и да живее според божествените принципи. Връзката на Израел с Бога на Израел ще бъде в основата на историята на избрания народ за поколения. Колкото и голямо да беше обещанието, то идваше със също толкова голяма отговорност. Избраният народ ще трябва да бъде верен на завета, установен на планината Синай, където ще бъде даден Моисеевият закон с неговите заповеди и насоки. Пътуването на Авраам, белязано от предизвикателства и изпитания, сочеше към пътуване на Яра, което Израел трябваше да следва през вековете. Следователно, Божият завет с Авраам беше отправната точка за създаването на избрания народ, предназначен да бъде светлина за народите и да свидетелства за силата и мъдростта на един единствен, суверенен Бог. Въздействието на патриарсите Исак и Яков върху формирането на народа на Израел е дълбоко. Исаак, синът на Авраам, беше предавателят на божественото обещание и, подобно на баща си, изпита Божията вярност в моменти на голямо предизвикателство. Животът му не беше белязан от героични дела като този на Авраам, но той знаеше как да култивира доверие в Божествения завет и да предаде това наследство. Исаак, като има синове близнаци, Исав и Яков, преживява изпълнението на Божието обещание да избере Яков да даде началото на нацията на Израел. Този акт на божествен избор е ясен пример за това как историята на Израел е изградена върху основата на решения, взети от Бог, често противоречащи на човешките очаквания. Яков, по-късно преименуван на Израел, имаше 12 сина и от тези синове щеяха да възникнат 12-те племена на Израел. Всеки от тези синове получи част от обещанието, дадено на Авраам, но е интересно да се отбележи, че дори при трудности и семейни спорове, заветът с Бог остана твърд. Племената на Израел щеяха да се разпространят из цялата обещана територия, но винаги с напомнянето, че Божият избор е истинската основа на техния характер и идентичност. Историята на Яков също така илюстрира вътрешната борба на всяко човешко същество, с неговите провали и победи, отразявайки процеса на духовно съзяване, през който Израел ще премине през вековете. Следователно, наследството на патриарсите не е просто въпрос на генеалогия, а на непрекъснат призив да живеем според Божиите принципи. Избраният народ с течение на времето ще бъде отражение на тези истории, със своите отделни племена и различни култури, всички свързани от Божествения завет. Исак и Яков, със своя живот и решения, представляваха духовните и семейни основи, които ще поддържат растежа на Израел. За тях връзката им с Бог беше центърът на всичко и това наследство на ярата щеше да се предава през всяко поколение, водещо избраните хора да изпълнят целта, към която бяха призовани. Заветът Синай беше повратна точка в отношенията между Бог и неговия избран народ. След като освободи израилтяните от египетски плен, Бог ги заведе до планината Синай, където щеше да направи нещо великолепно. Да установи официален завет с тези хора,
които сега официално ще бъдат известни като Божия народ. В Синай Бог предаде 10 заповеди, стълбовете на Мойсеевия закон, които станаха моралната, духовна и гражданска основа на Израел. От този момент нататък светостта стана не просто концепция, а колективна отговорност. Нещо, което всички израилояни трябваше да живеят и практикуват последователно. 10 заповеди не са дадени просто като списък с правила, а като отражение на Божия характер. Чрез тях той ни показва как трябва да се отнасяме към Него и един към друг. Давайки Мойсеевия закон, Бог призовава своя избран народ да бъде свят, отделен от другите народи, за да бъде модел на божествено послушание. Заветът Синай не само затвърди обвързването между Бог и Израел, но и ги подготви за бъдеще, което те ще бъдат пазители на този закон, свидетели на Божия характер на околните народи. За народа на Израел следването на Мойсеевия закон ще стане техен начин да изразят своята ярност към завета. Но, подобно на нас, израилтяните се провалиха. През цялата история хората се боят да изпълнят тези заповеди и това се превръща в един от най-великите уроци в историята на Израел – усилието да се живее според Божията воля. Дори във времена на провал, Божието обещание не беше анулирано и той винаги предлагаше възможност за покаяние и подновяване на завета. Мойсеевият закон със своята дълбочина и красота остава духовен ориентир за избрания народ, напомняйки ни, че светостта не е нещо далечно, а постоянно пътуване. По време на периода на съдиите Израел прежия период, в който духовното лидерство често беше преходно, като Бог издигаше временни водачи, които да водят хората през кризи. След смъртта на Исус Навиев народът на Израел навлезе по втаящ се цикъл. Те се отвърнаха от Бог, изпаднаха в потисничество, викаха за спасение и тогава Бог издигна съдия, за да ги освободи. Тези съдии не са били постоянни или династични лидери като кралете, те бяха избрани директно от Бог за конкретни моменти, когато хората най-много се нуждаеха от божествено ръководство и намеса. Всеки съдия беше отражение на Божията милост, показвайки, че дори когато хората се отклониха, той винаги беше готов да ги възстанови. Тези съдии, като Девора, Гедеон, Самсон и други, бяха ключови фигури в историята на Израел. Те не само водеха хората в битка, но също така ръководеха Израел в духовните въпроси, като помогнаха за обръщане на вероотстъпничеството и възстановяване на верността към Бог. Ролята на съдиите беше както духовна, така и военна, тъй като те често бяха призовавани да избавят Израел от външни врагове, като филистимците или емадиамците, които заплашваха оцеляването на нацията. Истинската им цел обаче беше да върнат хората обратно към поклонението на Бога и подчинението на Мойсеевия закон. Божият избор на съдии, а не на постоянни царе, също отразява важен момент. Ръководството на Израел винаги е трябвало да бъде божествено, а не човешко. Въпреки че хората в крайна сметка поискаха цар, системата от съдии беше начин да се поддържа пряка зависимост от Бог. Дори в период на голяма слабост и провал, Бог беше активен в историята на Израел, издигайки тези, които избра, за да възстановят ярата и покорството на неговия избран народ. Съдиите със своите победи и поражения също демонстрираха постоянната борба между верността към Бога и изкушенията да се отвърнеш от Него. Управлението на Давид беше крайъгълен камък не само политическата история на Израел, но и в духовното развитие на нацията. Давид, младият пастир, избран от Бог, имаше малко вероятно издигане от полето, за да стане цар на Израел. Значението на Давид надхвърля неговите военни победи и обединението на племената на Израел. Той беше човекът по Божието сърце. Неговата ярност, въпреки личните му недостатъци, установи модел на лидерство, където преследването на Божията воля беше централно. Бог обеща на Давид, че неговият род ще остане вечен и този ангажимент стана основата на месианското обещание, което сочеше идването на цар, произхождащ от Давид, който щеше да донесе изкупление на Израел. Следователно, царската династия на Давид е съществен елемент в историята на Израел. То не се ограничава до последователност от царя, но сочи към обещанието, дадено от Бог, че потомъкът на Давид ще бъде Месията, Спасителят. В целия Стар Завет месианското обещание се превръща във водеща нишка, като пророците постоянно напомнят на хората, че цар от рода на Давид ще управлява, ще възстанови мира и ще донесе спасение. Божият завет с Давид, с обещанието за вечно царство, беше гравиран в историята, сочейки не само към по-късните царе на Израел, но и към Исус Христос,
истинският цар, който щеше да изпълни това обещание. Царуването на Давид също донесе централизирането на поклонението на Бог в Иерусалим с идеята за изграждане на храм за поклонение. Въпреки че на Давид не беше позволено да построи храма, той подготви материалите и визията за своя син Соломон, за да го построи. След това град Иерусалим ще стане духовен и политически център на избрания народ, отражение на Божието царуване над Израел. Фигурата на Давид е от съществено значение за разбирането как Бог избира несъвършени хора, за да изпълни неговите съвършени планове и как родословието на Давид проправя пътя за идването на Месията, който ще донесе Царството Божие за вечността. Соломон, синът на Давид, се възкачи на престола на Израел във време на просперитет и животът и управлението му бяха белязани от стремежа към божествена мъдрост. Когато Бог му изпълни някаква молба, Соломон поиска мъдрост и Бог му даде не само мъдрост, но и богатство и чест. Това отразява дълбочината на Божия завет със Соломон, ангажимент да ръководи Израел със справедливост и разбиране. Мъдростта на Соломон не беше само интелектуална, но духовна и той стана пример за това как връзката с Бог може да бъде превърната в практически решения за благополучието на всички избрани хора. Построяването на храма в Иерусалим от Соломон беше великият подвиг, който запечата завета между Бог и народа на Израел по видим и вечен начин. Този храм не беше просто сграда. Това беше Божието обиталище на земята, мястото, където хората можеха да се доближат до Бог чрез жертва и поклонение. Храмът в Иерусалим става център на духовния живот на Израел и символ на Божието присъствие сред израилтяните. Соломон, със своята мъдрост, не само проектира храма физически, но също така организира поклонението и религиозния живот на народа на Израел, стремейки се да живее според Божията воля. Въпреки това, царуването на Соломон, въпреки своите благословии, също разкрива опасностите от отвръщането от Бога. Въпреки че Соломон започна своето пътуване с голяма ярност, той се отклони последните години от живота си, позволявайки на външни влияния да покваят сърцето му. Краят на неговото царуване, с разделянето на царството и възхода на идолопоклоннически практики, служи като напомняне, че Божият завет с Израел зависи от постоянната ярност, а не само от моменти на голям просперитет. Храмът, който беше символ на Божието присъствие, също щеше да се превърне с течение на времето в напомняне за необходимостта от поддържане на духовна чистота и преданост към Бог като условие за продължаване на завета. Пророците от Стария завет изиграха решаваща роля в запазването на завета между Бог и неговия избран народ. Когато Израел се отклони от Бога, независимо дали чрез идолопоклонство, социална несправедливост или неподчинение на Моисеевия закон, Бог издигна пророци, за да призовават хората към покаяние. Тези мъже и жени не само предсказаха бъдещето, но също така донесоха мощни послания за поправяне, утеха и надежда. Чрез тях хората на Израел бяха изправени пред греховете си, но също така и насърчени да се върнат към Божия път. Пророци като Исаия, Йеремия, Езекил и Амос, наред с други, бяха гласът на Бог във време на морален и духовен упадък. Пророците не са просто предупреждения за бедствия, те представляваха Божието търпение и милост. Въпреки че често били призовавани да се изправят срещу покварени крале и идолопоклоннически лидери, пророците също така обявяват идването на Месията и бъдещото възстановяване на избрания народ. Месианските обещания, които започнаха да се засилват по времето на пророците, показват, че въпреки отстъпничеството и страданието, Божият план за Израел не е бил изоставен. Исаия, например, пророкува за страдащия слуга, фигура, която по-късно ще бъде разбрана като самия Христос, Месията, който ще дойде да изкупи Божия народ. Следователно, ролята на пророците е двойна. Те са тези, които посочват грешките и неуспехите, но също и тези, които дават надежда, посочвайки бъдеще на възстановяване и изпълнение на Божиите обещания. Вероотстъпничеството на Израел не попречи на Бог да продължи да призовава народа си обратно към завета. Тези божествени пратеници бяха израз на Божията любов, която никога нямаше да изостави неговия народ, независимо от човешките грешки. Те бяха не само образи на осъждение, но и на надежда, подготвяйки пътя за идването на Месията, обещания Спасител. Падането на Северното кралство Израел през 722 година пъра не е едно от най-драматичните събития в историята на Израел, което бележи края на политическата независимост на 10 от 12 племена. И изгнанието в Сирия беше не само военно поражение,
но и голяма духовна криза. Северното кралство се отклонило дълбоко от Бога, възприело идолопоклоннически практики и не се подчинявало на божествените закони. Въпреки предупрежденията на пророци като Амос и Осия, хората продължиха своето отстъпничество, което доведе до асирийското нашествие и плен. Това падение обаче послужи като мощен духовен урок за останалата част от Израел, показвайки, че неподчинението на Божия завет води до опустошителни последствия. Последвалото вавилонско изгнание обаче ще има различен характер. Докато Северното кралство беше разпуснато и племената изгубени завинаги, Южното кралство Уда щеше да преживее изгнание, което, макар и травматично, щеше да доведе до духовно възстановяване. Хората на Уда, въпреки че също се провалиха в много отношения, бяха запазени от божествена милост. Вавилонският плен започнал през 586 година пъра. Когато храмът в Иерусалим е разрушен, е период на голямо страдание, но също и на размисъл и обновление. През това време избраните хора бяха накарани да поставят под въпрос своята идентичност и връзката си с Бог. Разрушаването на храма и загубата на обетованата земя провокира духовно пробуждане, тъй като хората започват да се покайват за прегрешенията си и да търсят възстановяване на своя завет с Бог. Духовните уроци на изгнанието са ясни. Бог позволява на неговите деца да преминат през периоди на дисциплина, така че след завръщането си да могат да преживеят истинско обновяване на ярата й. Послушанието. Вавилонският плен не означаваше изоставянето на Израел, а по-скоро период на пречистване и духовно обновление. Когато израелтяните най-накрая се върнаха в обетованата земя след указа на Кир, тяхното посвещение към Бог и завета беше дълбоко подновено. Следователно изгнанието не само бележи падение, но и подготви почвата за нова ера на ярност и възстановяване, сочейки към бъдещото идване на Месията, който се завърши изкуплението на Израел. След вавилонското изгнание, завръщането на Израел в родината им беше не само физическо завръщане, но и процес на духовно възстановяване. Когато Кир, персийският цар, позволи на израелияните да се върнат в Иерусалим, те намериха града в руини и храма разрушен. Това завръщане обаче не беше просто политическо възстановяване, а решаващ момент при дефинирането на духовната идентичност на избрания народ. Опитът на изгнанието, с всичките му страдания и предизвикателства, беше дал на народа на Израел дълбок урок за важността на верността към Божия завет. Сега, повече от всякога, те трябваше да подноят посвещението си към него. Възстановяването на храма под ръководството на Зоровавел беше символ не само на ново начало, но и на подновяване на Божието присъствие сред неговия народ. Храмът беше центърът на поклонението и духовния опит на Израел и възстановяването му означаваше възстановяването на тяхната връзка с Бог. Истинската реставрация обаче не се ограничава до една сграда. Духовни водачи, като Ездра и Неемия, работиха за възстановяване на Моисеевия закон в ежедневния живот на хората, възстановявайки религиозни, морални и социални практики, които бяха пренебрегнати по време на изгнанието. По този начин завръщането в обетованата земя също беше покана за подновен ангажимент към святостта и дадените от Бог принципи. Завръщането от изгнание и възстановяването след Вавилон не бяха съвършени и Израел все още щеше да се изправи пред предизвикателства. Въпреки това, този период бележи дефиницията на хора, които са понеясно с призванието си и завета, който Бог е сключил с тях. Избраният народ беше призуван да бъде фар на светлината за народите и подновяването на завета с Бог щеше да бъде от съществено значение за изпълнението на тази цел. Този момент на възстановяване също сочи към бъдещето, когато Бог ще донесе още по-дълбоко обновление чрез Месията, този, който окончателно ще донесе истинско изкупление и ще установи нов вечен завет. Духовното наследство на децата на Израел, с всичките им провали и триумфи, беше основата за идването на Месията. През цялата история на Израел, от завета с Авраам до възстановяването след изгнанието, Бог оформи народ, който, въпреки недостатъците си, ще получи обещанието за спасение за целия свят. Всеки етап от това пътуване, изборът на Авраам, борбата на патриарсите, даването на Мойсеевия закон, управлението на Давид, изгнанието и възстановяването беше подготовка за идването на Спасителя, Месията, който щеше да изпълни обещанията, дадени на патриарсите, и да донесе окончателно изкупление. Избраните хора, с тяхната история, пълна с грешки и изкупления, ще станат люлката на Месията, който ще дойде да спаси човечеството.
Идването на Исус, обещания Месия, не е изолирано събитие, а кулминацията на хиляди години духовна подготовка и пророчества. Старият завет, с всичките му мистерии и обещания, сочеше към бъдеще, в което Бог щеше да се разкрие напълно и окончателно. Заветът, сключен с патриарсите, законът, даден на Синай, думите на пророците и борбите и победите на избрания народ, всичките подготвяха почвата за пристигането на Исус. Христос, Той, като потомък на Давид, щеше да бъде обещаният вечен цар и чрез своята смърт и възкресение Той щеше да донесе нов завет, който вече не се основаваше на животински жертви, а на кръвта на собствения Божи Син. Следователно, духовното наследство на Израел е доказателство за факта, че Бог винаги е работил през цялата история, за да достигне своето творение. Месията дойде, за да изкупи избрания народ, но също и да разшири това изкупление върху всички народи. Израел, с всичките си недостатъци, подготви пътя за Спасителя на света и по този начин историята на Израел става история на човечеството, история на падение и изкупление, на непокорство и благодат. При своето идване Месията ще изпълни обещанието за възстановяване не само на Израел, но и на цялото творение, донасяйки мир, справедливост и спасение на всички, които вярват в Него. Докато разсъждаваме върху духовното наследство на избраните, става ясно, че историята на Израел не е просто древна хроника, а живо свидетелство за Божията вярност, винаги присъстваща и активна през вековете. Месията дойде, за да завърши плана за спасение, и пътуването на Израел ни показва как, дори в трудни времена, Божията благодат ни води и изкупва. Историята на Израел наистина е историята на всички нас, пътуване на яра, падение, покаяние и възстановяване. Сега ли каня да помислите, как сте живели завета си с Бог в собствения си живот? Готови ли сте да задълбочите отдадеността си към Него и да Му позволите да води вашето пътуване, ако искате да разберете повече за това как историята на Израел може да преобрази живота ви днес? Абонирайте се за канала и включите известията. Не пропускайте съдържание, което може да промени начина, по който виждате ярата и света около вас.